Здравейте и добре дошли в нашия канал Костно здраве. Като родители всички искаме децата ни да растат здрави и силни. Но какво да направим, ако детето ни се оплаква от болки в костите, има чести счупвания или промяна в походката? Днес ще си говорим за често срещани заболявания на костите и ставите при децата и как да разпознаем ранните симптоми. Едно от най-честите заболявания на костите е рахит. Това състояние най-често се причинява от дефицит на витамин D, което играе ключова роля за здравето на костите. Децата с рахит може да развият изкривяване на краката, меки кости, забавен растеж, обилно изпотяване по време на сън, раздразнителност и лесно стряскане. По-често се наблюдава при деца с ограничено излагане на слънце или непълноценно хранене. Рискови са, например, недоносените бебета и бебетата, родени през есенно-зимният период. Остеогенезис имперфекта е рядко генетично заболяване, свързано с мутации на колагена, познато още като болест на чупливите кости. Освен че костите са податливи на чести счупвания, други признаци са, например, синкав оттенък на склерите и по-нисък ръст от обичайното. Симптомите варират от по-леки до тежки с значителни костни деформации и много чести фрактури според формата на заболяването. В много случаи симптомите се появяват още в ранна детска възраст. Друго рядко генетично заболяване е хипофосфатазията. Характеризира се с нарушено образуване на кости и зъби, като засяга минерализацията. Това е процесът на депозиране на калций и фосфор в костите. Това се дължи на дефицит на ензим, наречен алкална фосфатаза. Причинява скелетни промени, подобни на рахит. При децата симптомите включват къси крайници, забавено прохождане, чести фрактури, меки черепни кости, дихателни проблеми, бъбречни усложнения и преждевременно падане на млечните зъби. Симптомите могат да варират от леки до тежки, а понякога се появяват още преди раждането. Диагнозата обикновено включва кръвни изследвания, генетични тестове и понякога рентгеново изследване. Още едно рядко костно заболяване е фиброзната дисплазия. Това е генетично, но не е наследствено състояние, при което нормалната костна тъкан се замества от фиброзна тъкан, правейки костта слаба и деформирана. Децата може да изпитват болка в костите, което е много често оплакване, подуване, счупвания или неравномерен растеж, най-често на краката, ръцете или лицето. Може да засегне една или повече кости и понякога е свързана с хормонални проблеми или промени в кожната пигментация, като в тези случаи се проявява в рамките на по-сложни синдроми. Диагностиката включва рентгеново изследване, скенер, ядрено-магнитен резонанс и понякога има нужда от биопсия. Хронично автоимунно заболяване с възпаление на ставите при деца е ювенилният идиопатичен артрит. Обичайните симптоми включват сутрешна скованост, подуване и възпаление на ставите, болка и ограничена подвижност. Може да започне с висока температура и обрив, като симптомите и броя на засегнатите стави варират според формата на ювенилния артрит. При леки симптоми често се бърка с нормални растежни болки и се пропуска диагнозата, която е от решаващо значение, за да се избегне инвалидизиране. Костните инфекции, наречени остеомиелит, са друго сериозно състояние, което изисква незабавна медицинска намеса. Те обикновено се причиняват от бактерии, попаднали в костта. Симптомите включват висока температура, подуване, зачервяване над засегнатата зона и
нежелание за ходене или движение на детето. И накрая, въпреки че туморите на костите при децата са редки, важно е да се разпознават на време. Те могат да бъдат доброкачествени или злокачествени, но и двата вида могат да причинят проблеми. Внимавайте за постоянна болка в костите, особено през нощта, подуване или необясними счупвания. Диагнозата обикновено изисква образна диагностика и понякога биопсия, за да се установи точната причина. Кога трябва родителите да се притесняват? Макар че някои болки са част от нормалния растеж на децата, има симптоми, които не бива да се пренебрегват. Свържете се с лекар, ако вашето дете има постоянна и силна болка в костите или ставите, подуване или затопляне на ставата, необясними фрактури, накуцване или затруднено ходене, забавен растеж или видими деформации като изкривяване или треска, придружена от болка в костите. Ранната диагноза е от ключово значение. Вашият педиатър може да назначи рентгеново изследване, кръвни изследвания или да ви насочи към специалист по заболявания на костите. Как да поддържаме здрави костите на нашите деца? За да подпомогнете правилното развитие на костите, уверете се, че детето получава достатъчно калций и витамин D. Насърчавайте игрите на открито и редовната физическа активност и не пропускайте профилактичните прегледи. Ранното откриване може да предотврати сериозни проблеми. Благодаря ви, че гледахте видеото до край. Разбирането на костните заболявания при децата ви дава силата да реагирате на време и да защитите растежа на вашето дете. Абонирайте се за още експертни видеа по темата за здравето на костите. До скоро!